Сядай смело и това е. Сядам смело. Като каза смело, с теб се познаваме отдавна, ще си позволя да говорим на ти. Сядам смело, защото знам, че когато седна при теб, можем да си говорим смело за спорт. Да, така е. И като заговорихме за спорт, виждам, че слогана на твоята кампания е Кауза спорт. Какво се крие за това Кауза спорт? Кауза спорт е една кауза, която съм гонил през всичкия си живот, благодарение на това, че спорта ми е дал всичко. Аз съм възпитаник на един не толкова популярен за България спорт, който през годините ми изградил като личност и знам колко е важно достъпа на спорта до спорта на хората. Каузата ми е предимно за масовия спорт. Масовия спорт е постамента, както знаеш, на всеки друг спорт. Идеята е да дадем достъп на всички деца до спорта и да върнем спортния им дух. Това ще бъде много трудно, но не е невъзможно. И съм се посветил на тази идея, дори и преди тази кампания. С това се занимавам, с управление на спортни бази и знам колко е трудно, но не е невъзможно. Акцентираш в програмата си върху факта, че ти ще бъдеш общинския съветник, който ще се грижи за спорта. Спортния общински съветник. Какво трябва да прави? Какво е първото нещо, което трябва да направи един спортен общински съветник? Да, много хора се чудат и гледам по цял ден реклами по разни градинки, как ще се строят паркинги, как ще се правят велоалеи. Всички имат решения за всичко. Аз съм се съсредоточил в спорта. Първото нещо, което ще направя, ако бъда избран за общински съветник, е да се запозная с новоизбраните кметове на всичките райони на София. С тяхно съдействие ще се опитам да направя някакъв собствен мой регистър за всички спортни площадки, които се нуждаят от реновация, които се нуждаят от подмяна на уреди и всички площадки, които стоят, така да се каже, на трупчета, които са подадени, но не реализирани. След като си набавя тази информация, ще се опитам да стартирам процедура, по която те да бъдат съответно непостроените построени, изградени и тези, които имат нужда от реновация, да бъдат реновирани. Знам, че ще бъде много трудно. Ако хипотетично кмета от друга политическа сила, смяташ ли, че ще имаш проблеми с прокарване на решения? Проблеми, разбира се. Влагам абсолютно всичко в това. И дали ще се стигне до там някой да каже: не, аз не искам да помагам на спорта? Съмнявам се. Съмнявам се просто защото спорта е нещото, което никой не би тръгнал против него. Тоест, ако има добри предложения за тези така наречени спортни площадки, бази, бих срещнал подкрепа, аз съм сигурен, от всички кметове, независимо от това от коя партия са. Спорта е нещо велико и не вярвам някой да излезе срещу него. До сега не е правено, защото не е било приоритет. Всички знаят, че спортът е добър, но не е било приоритет за тях. Трудно се внасят проекти, трудно когато е партийна листата, общинските съветници слушат лидера и винаги казват: хубав е спорта, нали? Сега още не му е дошло времето, има много по-важни неща. Аз бих казал, че не е точно така. Спортът е много важен и той ще изгради нашата здрава нация за бъдеще. Добре, искаме да се заминем през една тема, която няма как да не си помислил. Окей, идеите са добри, ще се правят спортни площадки, ще се стимулира спорта, ще се ремонтират съществуващи такива. С какво обаче? Как ще се финансира едно такова начинание, което сам знаеш, като управител на спортен обект, като човек, който занимава спорт, изобщо не е ефтино? Не е никак ефтино, знам, наясно съм, но има желание да бъде увеличен бюджета за спорт. Сигурен съм, че ще бъде подкрепено от всички бъдещи общински съветници да се увеличи бюджета на спорта. Колко ще бъде увеличен? Как ще стане това нещо? Първо ще видим. Но моята цел, както казах в началото, и казата е точно такава: да се боря да се увеличат тези бюджети. Надявам се, че ще получи подкрепа. Надявам се, че никой няма да тръгне против спорта и против реновирането и строенето на нови спортни площадки и мисля, че ще се поздравим с успех. Казвам ти го като родител. Идеята за спорта, за връщането на спортните отбори в училище, за връщането на спортни специалисти и треньори в училищата е много добра.
Но наистина казвам ти като родител, моето дете вече е 4-ти клас и доколкото знам, те по физическо не са събличали да играят в салона. Това е един голям проблем, който 90% от родителите се сблъскват с него. Как да се съблекат, като те нямат съблекални? Има училища в София, които дори нямат физкултурни салони. Ползват класна стая за физкултурен салон. Ти в една класна стая от 30 квадрата, какво можеш да направиш? Срамота е в училище в София в 21 век да няма физкултурен салон. Трябва физкултурните салони да се модернизират. Трябва съблекалните да се ремонтират. Нашите деца, ако се загледаш в училищата, в двора по физическо, единия по дънки, другия по панталони, момичетата с поли, просто защото те няма къде да се съблекат. Да не говорим, че няма и баня къде да се изкъпат след като си изпотът. Нали? Спорта все пак е натоварване и рано или късно се изпотяваш, трябва да се преоблечеш. Това е огромен проблем в България и българските училища. И най-лошото е, че децата свикват да са неактивни, защото те прекарват по-голямата си част от деня в училище. Те не го прекарват на спортната площадка или в къщи, те са в училище. И ако там те не са активни, те свикват да бъдат мързеливи и неактивни и после много трудно ще им промениш менталитета. И другото, което е, не всички деца имат родители, бивши спортисти, които да ги карат и да ги обучават и да ги учат, че има голям ефект от спорт. Ти заговори за масовия спорт. Как да накараме родителите да закарат децата на спортната площадка или пък децата да закарат родителите си? Може и да не обвинят, ние сме малко по-така на години. В някакви утопични идеи от преди 89-та година, но лично аз спомням как имаше състезания между училищата. Всяко училище си имаше отбор. Имаше състезания събота и неделя. Семейства, родители. Ставаше един празник за абсолютно всички. Да, така е. Винаги хората са искали да се съревновават. Аз, понеже съм в тези среди в спорта, мога да кажа, че в момента съществуващите спортни бази са препълнени. Плътността е фул, всичко е пълно, дори няма места. Дори за спортове като нашия хокей на лед, фигурно парзаляне, шорт-трек, всичко е пълно. Не са толкова известни в България тези спортове, но всичко е препълно. Представи си какво е на футбола, какво е на борба, на волейбол, на баскетбол. Просто липсват спортни съоръжения, спортна инфраструктура. И то не бази, не зали като Арена Армеец, бившата или някакви огромни. Не, на нас трябват малки бази, които са лесни за поддръжка и ефтини. Защото аз сам знам колко е трудно да поддържаш огромни зали. Това трябва огромен персонал, това има изисквания. Системите са стари, да речем, както е нашата зала, амонячни, там имаш съдове под налягане. Това значи 24 часови смени. Съответно трябва 5 човека персонал. Специално за това, което да се грижат. Чистачки, счетоводители, треньори и така нататък. Това всичкото е много сложно и много трудно, имайки се предвид каква криза на кадрите има в момента в България. Но не е невъзможно. Една от идеите е да се увеличи бюджета, не може София да има само един маратон. София в момента организира само един маратон на София. Не знам дали се интересуваш. Какво пречи от бюджета на софиянци да има много повече състезания? Защо да няма Купа на София по всички видове спорт? Защо да няма? Финансирането. Веднага ще ти отговоря. Толкова ли е трудно това финансиране? Толкова ли е трудно да се отделят едни пари за първенство по волейбол? Аз съм организирал 12 световни първенства в България по хокей на лед. И мога да ти кажа, че знам всичко, всяка една стотинка къде отива и колко ще струва. Не е толкова скъпо. Не е толкова скъпо за формата на турнира и на значимостта за софиянци и за децата в София. Както казваш ти, не е толкова трудно. Важно да има желание. Точно така. За да имаме, че си говорим празни приказки, част от идеите, да ги систематизираме. Огромните дворове в училищата имат възможност да се изградят зали. Точно. Това нещо го коментирахме. То в тези зали ще влязат деца, родители, когато те дори могат и да се самоиздържат. Точно. Предполагам си погледнал, има ли вече място в София, където останало ли място в София, където може да се изгради спортна площадка? Всички знаят, че София е презастроена. Дългите години строежи и тя е презастроена. Много трудно могат да се направят някъде спортни зали. Единственият вариант, и тази идея не е от вчера, тя е от доста отдавна, много големи парцели имат училищата.
които са преоразмерени. Тоест има място къде да се направи. Не пречи. Там има всичко. Там има канализация, ток, ограда, персонал, охрана. Всичко, което има нужда за да се направи такава една зала. Защото това не е малко. Интересна истина. Най-голяма част от училищата са общински. Точно така. И тази зала, тези зали, ако бъдат построени, те сами ще могат да се издържат от дейността. Говоря тук да се развива само и единствено спорт. Не може училища с по 1500 деца вътре да нямат отбори по волейбол, по баскетбол, по хандбал, по футбол, по тенисна маса и да не продължавам да изброявам нататък. Тези деца могат много лесно да бъдат организирани от едни добри треньори, вкарани в тези зали, създадени отбори на училищата, да се създаде една ученическа лига. Той сега я има, но тя е проформа. Тя е гола вода, с две думи. Не става. Трябва да се организират, да се задължат училищата да имат отбори абсолютно във всички видове спорт. Тогава вече нивото на тези спортове ще тръгне и професионалните клубове ще получат вече готови състезатели от училище. Подготвени. Това не е въобще трудно да се направи. Всичкото е, пак казвам, въпрос на организация и желание. Искаме се да поговорим малко и за нещата извън спорта. Мислиш ли, поне такива са разстроенията, които аз виждам сред хората, че дойде време избирателите да гласуват за хора, за личности, така наречен мажоритарен вод, колкото и в изкривен вид да се практикува в тези избори, а не за партийните кандидатури, които ти спомена, ходят с костюми по спортни площадки, обясняват как ще направят. Значи тези най-малко се налепа картинка с костюма на спортната площадка. Дойде ли това време и това ли е причината да има толкова млади хора, кандидати за общински съветници? Знаеш ли, проблема с преференциалното гласуване, той тръгна много добре преди години, когато се прие. Политиците видяха, че им се разместват листите от избираеми мажоритарно хора и успяха да спънат така процеса, увеличиха прага, но да не се задълбочавам в това нещо. Да, дойде време. Дойде време хората да знаят общинския съветник, за който те искат да гласуват. Защо да гласуват за някаква листа, без да знаят кой е вътре? Кой е Гошо, кой е Гроздан, кой е Иван, каква идея има, каква кауза има този човек? Защо отива там? Какво иска да направи? Знаеш, аз се срещам с много хора, с много организации и те ми казват така: ти сега в нашата организация трудно ще можеш да оправиш. Визирам такситата, с които се срещам, големите фирми. Кажи ми ти каква кауза имаш, какво ще направиш ти, ако станеш там? И аз им казвам, прав си. Аз имам една единствена кауза, това е спорт. Абсолютно само за това нещо ще се боря. Той каза, спечелиме с това нещо, ти си единствения, който ми казва, че има някаква кауза. Всички тук ми плямпат за паркинги, за охранителни камери, за пешеходни светофари, за велоалеи и така нататък. И така. Да, и това също е важно. Не казвам, че не е важно, но спорта е основата. Не трябва да бъде на последно място, както е в момента. Е основата. Дай да не се заблуждаваме. Спорта е основата, като тръгнеш, хората са по-здрави, по-щастливи, надявам се, по-спокойни, по-работоспособни. Да, няма да боледуват толкова много. Знаете ли, в момента не им трябва, на света не му трябват здрави хора, не му трябват хора, които карат колело, не му трябват хора, които не пушат, които не ядат junk food, които спазват диети, които спортуват, защото те няма да бъдат консуматори на огромните фирми и корпорации. И всевъзможно за това нещо се работи да нямаме здравословен начин на живот на нашите деца. Аз имам екип, който и преди съм работил с него в часовете по част на класния и там свободно избираемите в училищата, специално в нашия район, работехме за безопасния интернет. Експерти обясняваха на децата как безопасно да сърфират, какво да правят, какви пароли да имат, как да се предпазят от педофили. Сега в екипа имаме и нови хора, които ще говорят, ако бъде избран, ще стартираме и такава програма, които да говорят за здравословния начин на живот, за хранителните добавки, за анаболите и стероидите, как вредят на тях, върху децата. Защото когато станат децата на около 17-18 години, така навлизат в една възраст, знаете там момичета, гаджета, това, всички влизат в фитнес, искат за
един месец да станат най-здравите мъже и почват да слагат в себе си всевъзможни неща, които те дори не знаят какво биха им причинили. Ако някой им обясни какво ще им причина, те никога няма да го направят това нещо. Тя статистиката показва с спортисти починали на по 28-30 години, именно с такива препарати. Разбира се. И това е много важно, те да бъдат осведомени. Понеже в България останаха много малко спортове, които са професионални. Тоест да има конкуренция и нашите деца и спортисти, които влязат вече в професионалните отбори на 17-18 години, там да ги префасонират, там да ги научат кога трябва да спортуват, кога да почиват, с какво да се хранят, какви добавки да приемат, какво да не правят. Но това става вече много късно. А ако те го знаят в начална възраст, в училище, както искаме да вкараме и треньори, те това нещо много лесно могат да им го обяснат. И техните родители да го знаят. Разбира се. Когато детето каже вкъщи: майко, аз няма да ям тия бокуци. Или това, ще ми направиш или какво си, или такава храна искам да ям. Или няма да ям това нещо. И тогава ще се смени цялото семейство. Мисля, че остана да кажем на хората как да гласуват за теб в неделя, 29 октомври. Да обясним, защото тук с преференциите, с мажоритарния вод в кавички го казвам, е малко сложна системата, но да започнем от там. Могат да гласуват за кмет на голяма община, кмет на малка община и задължително да упоменат преференцията си. Значи изборът в неделя ще бъде разделен на 3. Това са, както всички знаят, кмета на Столична община, кмета на района, в който живеят хората, и Общинския съвет. Много хора, с които се срещам, те никога дори не са гласували за Общински съвет. Тези хора са гласували само за кмет. Питат ме дали могат да гласуват за един кмет, а за друг общински съветник. Да, могат да го направят, могат да гласуват за който те преценят. За да гласуват за мене, трябва да гласуват в листата за общински съветници с номер 89 и преференция 121. Аз съм Мартин Миланов, вашия спортен общински съветник. Купуването и продаването на гласове е престъпление.